Манастирище 2000 спечели още една титла при ветераните. Два кръга преди края на шампионата по мини-футбол формацията на Кунчо Кузманов завоюва първото място. В последния си матч Манастирище 2000 победи тима на Нашенци с 3-2. В края на матча резултатът бе 2-2. За Манастирище 2000 точни бяха Илия Илиев и Ивайло Димитров, а за Нашенци се разписаха Стамен Атанасов и Иван Иванов. Дойдоха последните секунди на двубоя, където Ангел Петров оформи крайното 3-2 и зарадва своите съотборници. И така, по една случайност, така се случиха нещата, че в предпоследния кръг беше точно дербито, в което се решаваше титлата. Въпреки, че бяхме победили първия полусезон, нашия отбор на Нашенци, след това два колебливи наши матча, които вършихме на равен и заставахме с една точка. Но смятам, че по-добри отбор спечели и така заслужихме сме първи при ветераните. Последните секунди буквално отбелязахте гол, и то точно вие. Донесохте радост на своите съотборници и на вашите привърженици. Еми, да кажем, че никога не съм се, нали така, стремял да бъда се герой, просто моята работа, да кажем, че съм нападател. Моята работа вкарвам голове. Като цяло това беше, може би, най- така грозния ми гол, но то най-грозен, но най-важния. Така че всички момчета се раздадоха, играхме много силно, почти всички се бяхме избрали, случайно на Боян, който беше контузен. И смятам, че бяхме по-добри отбор през цялото време, имахме повече положения и заслужено победихме. В последния кръг от първенството по мини-футбол за ветерани тимът на Манастирище 2000 по програма почива и така си осигури предсрочно титлата с 5 точки повече от втория в класирането Нашенци. Като цяло, как оценявате представенето си в първенството по мини-футбол при ветераните? След като сме първи, значи така няма какво високо, това няма как да не сме доволни. Въпросът беше, такива също ни по да кажем слаби отбори, допуснахме особено скрита бира, допуснахме равен резултат, последната секунда, последната минута ни изравниха. Но смятам, че през целия сезон бяхме най-добрият и класен отбор. И заслужено смятам, че сме първи. Последния кръг от шампионата остава да се изиграят срещите Миньор с Гориград, Атлетик 1996, Скара Бира Тимак Агро и Евъргрин Нашенци.